Здравейте! Намираме се на изхода на метростанция Джеймс Баучър, тъй като много от вас ни задавате въпроса как да стигнем ние до вас. Съответно, аз сега ще ви покажа. Хайде с мен. Първото нещо, което трябва да направите е, след като излезете от метрото, да хванете първата пряка в дясно. Хайде с мен. Сега стигаме до Богатица. Тук на пешеходната пътека пресичаме. Отдясно на вас ще видите един ресторант за хранене. Минавате покрай него и продължавате нагоре. Остана още много малко. Добре дошли!